Здрасти, чуваме ли се? Да. Окей, има ли опит да ме заглушаваш и да ми даваш Ти можеш да се заглушиш, долу вдясно имаш едно микрофонче, okay, трябва да го тапнеш. Но, преди да стигнем до там, какво въобще изобщо е Клубхаус, само да кажем. Клубхаус, само преди това пък да кажа, взех решение, като снимам вече от видео, да не си подреждам бюрото, защото съзнах, че това е едно от нещата, което ми отнема най-много време, сетъпа, затова просто пуснах една светлина и това е. Здравейте и добре дошли в моя канал, много се радвам да ви видя. Днес ще си говорим за Клубхаус. Какво е Клубхаус? Клубхаус е най-новата май социална мрежа, която ти очува ми трябва, е базирана изцяло на аудио. Да, точно така, аудио съобщения. И не, не е подкаст. Начинът, по който се случва комуникацията в Клубхаус, е като се създават стаи, в които участниците могат да говорят или да слушат, или и двете. Разбира се. Няма никакво визуално съдържание. Няма снимки, няма видеа, няма чат, няма нищо. Просто аудио. Това е. Друго важно нещо за Clubhouse в момента е, че приложението е налично само за iPhone потребители и единствения начин да влезете вътре е като някой ви покани. Когато някой ви покани, вие самите ще имате две покани да дадете на ваш приятел. И така мрежата се разраства. Това е много готин маркетинг модел, да караш хората да се чувстват като инсайдери, като специални хора, да чакат да имат покани. Аз самия бях пуснал стори, че бих искал някой да ме покани и така след около седмица мой приятел, познат и клиент Радо, треньора ми от Motivity, ме покани, защото беше забелязал, че аз очаквам. Така получих покана. След това получавате две покани, които да може да добавите други хора и след като станете активни потребители, започвате малко-малко да имате още покани и може да каните още и още хора, които да се включат, съответно те да канат други. Току-що раздадах последните си покани, но ако много искате и нямате покана, пишете ми, ако имам, мога да се опитам да ви изпратя. За да участвате в стая, не се иска нищо особено, просто намирате стая. Ето сега ще ви покажа. Може да скролвате и има публични стаи, към които може да джойнете. Ето така ще цъкна сега на една стая, влизам. И вътре има хора, които се говорят на разни теми. Тези хора са вътре, няма да шервам повече, защото не знам за какво сте. The Dark Side of Clubhouse. Това ще е интересна тема. Няма да записвам. Всъщност не може да се записва аудиото, когато се говори. Това е против политиката на Clubhouse и за момента няма такава опция да се запише аудиото и то после да се експортне. Всичко се случва на живо и хората си говорят на живо и това може би е магията на Clubhouse. Сега стартирам първата си стая в Clubhouse. Ето в момента е 18 часа почти, т.е. е вече. И аз съм шедил на стая, която си говорим за креативни работи и ще натисна Start the Room да видим какво ще стане. Вътре съм сам, няма никой, надявам се да почнат и другите хора да влизат. Първия, който се присъедини е Крис. Крис, в момента записвам това, брат, интрото като малко за YouTube видео за Clubhouse. Здрасти, чуваме ли се? Намирате стая и може да се присъедините, ако тя е отворена. Типовете стаи могат да бъдат две за момента, общо взето отворени или затворени. Частни, private стая. Ако е отворена стаята, всеки, който я намери по някакъв начин в мрежата, може да влезе. Или някой друг от слушателите да го покани. Общо взето е нещо като подкаст, но то е интерактивен подкаст, защото хората могат да се включват, да вдигат ръка към говорещите и да задават въпроси. Модераторът на стаята, когато я създава, той може да е шедил за в бъдеще или да я стартира веднага в момента на създаването и той решава кой да покани като спикър. Може да се поканят, мисля, че до 10 спикъра и те въобще могат да си говорят едновременно и всеки да ги слуша. Като разбира се, става малко сложно, ако почнат 3 души да говорят изведнъж, но за сега хората всички се справят добре и се изслушват и са дисциплинирани и се говорят поне от моите наблюдения. Аз съм в мрежата от 27 януари май или нещо такова. В началото ми се струваше странно и наистина отнема време човек да го разбере. Под моите обяснения може би няма да се разбере много точно. Затова нека все пак ще ви покажа и моето приложение с няколко визуални примера. Също с днеска има даже апдейт и апдейтнаха
Иконката. Вчера направих първата си стая, в която поканих хора и се получи много готино. Кръстогов креативен вторник и се говорихме за вдъхновение и творчество, брат. Сега, вече е 62 минути, искам да започнем официално моята... Следващия вторник, което се пада, мисля, че 16 февруари, ще се говорим за дедлайн, за перфекционизъм и така наречен Endless Loop. Ако гледате това видео преди тази дата, намерете ме в clubhousehristo.creates и може да се присъедините в стаята, ще се радвам да си говорим на тази тема. И ако питате въобще каква е тази тъпотива, изтрува ли си и ще расте ли това нещо, за мен основният бенефит е, че в момента хората, които са вътре, са много, предприемчиви, иновативни хора, така наречен early adopters в тази мрежа, са много хора, които се занимават с творчество, с маркетинг, предприемачи, бизнес ориентирани хора, хора, които правят съдържание много. И така, много е готино, защото се срещам бързо с хора с сходни интереси на моите, запознавам се с нови много интересни хора и създава се едно много готино комьюнити, в което хората много бързо и непринудени обсъждат идеи и стават фидбек. Това е много ценно на Clubhouse, защото ако го сравня с други нови социални мрежи, примерно при две години някъде, като видях TikTok, аз реших, че не искам да участвам в тази мрежа. Тя гръмна, буквално, и аз съм сказал няколко пъти, що не влезнах, нали, правя визуално съдържание. Но, как да ви кажа, там е очевидно, че е тотална простотия по-голямата част от съдържанието, докато в Clubhouse почти всичко съдържание е супер готино. Нали? Супер смислени разговори, супер интересни дискусии, супер готини хора. Има и такива стаи, в които приема някой диджей пуска цял ден музика, ако искаш може да се влезе и слушаш музика с някакви други хора, които просто да слушат музика. Дори чух, че има стаи с silent meditation или нещо такова, в които всички просто стоят и мълчат. Което е малко крипи, обаче хората избират да експлойтват мрежите по различен начин. Илон Мъск беше в някаква стая скоро в Клубхаус и там вече имаше някаква новина, че буквално, не знам, серверите не са им издържали, стаята е блокирала, не знам, всички си искат да влезнат в тази стая, само защото Илон Мъск е вътре. И това може би, не знам за какво се говорят хората в тази стая за тъмната страна на Clubhouse, но това може би е един такъв минус за момента, който виждам, че ми струва, че има хора, които просто влизат във всякакъв вид стаи, просто ей така, за да говорят на всякакъв вид теми, които дори не са компетентни, само и само да се докажат, да се покажат, да ги забележат, за да могат да станат ранни инфлуенсъри в тази мрежа, което за мен е супер тъпо и хората го виждат. Сещате ли се, пичува? Хората го виждат това нещо и това веднага прави впечатление. Няма смисъл от това. Не мисля, че това е целта. Но стойността, която се получава, ей това е целта, разбирате ли? Ей това е най-якото. Така че, мрежа или не, хората са си хора и не че има лошо човек да влиза и да говори за всичкото. То е много супер, обаче няма смисъл да го правим, ако ще е такова по-късно, за по-късно. Въпросът е защо го правим. Като правим нещо, да се замислим защо го правим. Така че, Clubhouse, за сега съм с двата палеца нагоре. Стаята след малко стартира, аз влизам. Надявам се това видео да ви е било полезно. И така набързо го направих. И ще се радвам да останете и да се видим отново с вас съвсем скоро. Чао! Беше много приятно. Или пък да взема да подрежда. На Роби Николов, baby, it's in the house. Просто стаята почва да се пълни с разкош, изящество и творчество. Нямам какво да кажа.